Ба, месо на тебе, кой ти е дал право и легитимация ти да проповядваш, да мътиш ти тук, гледайте на младите и на старите, ма, а? Ти имаш ли богословско образование? А? Изпит полагал ли си? Ръкоположен ли си? А? Какви са тия неща? Сектант мръсен заблуден! Вие знаете ли, че официалните религиозни водачи казваха на първите християни назарейската ерес? Повечето от хората мислеха, че християнството е една от поредните еврейски секти, защото те са били много секси и тълковни, общо взето така, закона, Тората по-своему. А някои го наричаха просто пътя. Пътя. Да вървим по пътя. Да следваме учителя. Ама не Петър Дънов. Петър Дънов гори в ада заедно с всичките му последователи. Ако си дъновист, бързо се отказва. Това не е християнство. Това си окултизъм. Така. И именно тези религиозни така водачи и деятели, те разпънаха Христос. Те го обвиниха в богохулство. Те му завиждаха и скърцаха с зъби от завист, читай. Те гониха учениците. Те ги затваряха и забраняха да се проповядва в Исусовото име. Камшици, бой, тукати, ритници. Затваряха ги. Господ ги освобождаваше, пращаше ангела, направо отваряше шифъра на Леонардо, на килията. Падат. Връзките падат. Той и ония излизат вънка и почват да проповядват. Ти можеш да спреш такива хора? Е да, избиха. Много от тях ги избиха сега. Нали? Казвам, че са били абсолютно безсмъртни. Но имаше и такива рой чудеса, които показваха, че Бог потвърждава словото си. И никой не може да опровергае кога ставаха изцеления, кога ставаха възкресения. Не ги знае тия лъжи учителя. Баба Месо, ти си дърт, мръс сектант, мръсен и нямаш право да учиш Библията. Но ти я четеш готварски книги. Строгарски. Защо именно официалната власт, официалните религиозни правила се изправят срещу Христос и неговите последователи, които искат да донесат е така Евангелието на простия народ? Замислете се за това. Кои са враговете, къде са предамедалните структури? И дали твоята вяра, като кажеш, че си християнин, е жива? Помогна ли ти да говориш лично с Бога? Той да ти отговаря. Ти да знаеш, че той ти баща, че си му дете. Промени ли ти характера, избави ли те от мръсцията? Даде ли ти сила да живееш праведния живот? Можеш да гарантираш, че Христос живее в тебе? Или те интересува зодиката? Е така лекичко, да я цъкнеш. И не само зодиката, ами и някои други неща. Най-лесният начин да паднеш под проклятие, да получиш наказание от Бога, ще ти го кажа кое. Много просто. Ей тук вървиш и намираш моя телефон. Ей тук е. Застървал съм, го намираш го и си кажеш: о, машала, дай сега. Оп, нокийка. 500 лева. О, Господи, благодаря ти. И го туреш в турбата. Това е кражба. Но как ще е кражба, аз го намерих, ма. Той мой бе. По закона на пътищата той мой. А кой е намери, той го твари. Точка по въпроса. Кражба е, уважаеми. Защото той принадлежал на някой друг и това е негова собственост. Тоест, той за теб е чужд. Тук в Чешка република, ако някой нещо намери на земята, трябва да го предаде. Защото той на някого принадлежи. Аз ще го предам на полицията или вместо тя там да го гушнат да го продадат. Ай, съм луд, бе. Глед си работата, ти си идеалист. Турбата е, айде, продавам го, да не има фанат по имей, номера. Шата пата, завъртаме парите. Точка по въпроса, занимавам аз тук. Панул ми в ръцете, знаеш как ме интересува. Това е един от лесните начини да получиш наказание, проклятие върху себе си за чужда собственост, за присвояване на чужда собственост. Другия, още по-лесен начин, който пък съвсем малко хора го знаете, когато си купиш някакви дрехи или някакви неща, които са крадени от някой и ти си ги купиш на по-изгодна цена. Тук е много това разпространено. По този начин всъщност можеш ти да се благословиш в кавички с скъпи хубави дрехи или с някакви неща на разумна цена. Така. Деца вика на безпари кучи влачи резма балмецо, ама дръпа имаше им да маса. Айде килипира. Подкупи.
разни други такива неща, които извъртат пръчета на правосъдието. И много други такива неща са кражби, за които ние можем да получим проклятия. Защото проклятие има в дома на крадеца, в целия му дом, докато го съсипят. Така че, пак си помислете за състоянието на България като цяло, за състоянието на вашия град, на вашата мала, на вашето семейство, на вашия род, на вашето семейство в частност и в самия твоя живот си го проследи от детство до сега. Е така, не ми няма нужда да ми ги кажеш. Изброй си издънките. Е така си направи една аритметична сметка. Аз крадах, аз такох, аз такох. Е, Бог сляп ли? Ще те накаже ли Бог или ама? Ама как ще ме накаже, бе? Тя ситуацията беше сложна, бе. Аз трябваше да ги взема тия пари, бе. Не можеш така, бе. Бе, взе ги парите, ей, там съм ги сложил. Купил съм си холова гарнитура. И тук са чаткати ни псовни по посока на баба Меца. С така тотално отвърлени по Бог. Бе, аз си ги рад, ти ще ми кажеш. Бог може да ме съди мене само. Еми именно, че той ще да съди. Аз не да съдя, аз само ти казвам за какво ще съди. Така че ако искаш да избегнеш от Божието наказание, да не паднеш под проклятие, в никакъв случай, да не се изпратят срещу тебе зли сили, защото може и самия Бог да застане срещу тебе с един меч в ръката и ти каже, ти какво правиш, бе? А, и ти, ай, господине, ко стана? Апостол Павел беше много напорист. Той гонеше назарейската секта, ереста, когато проповядаше възкресението от мъртвите на Исус Христос и беше против официалната религия. Защото Христос направи себе си Господ, направи са Божи син. И Павел ги убиваше. Той беше първия свидетел, когато биха първия мъченик от църквата. Стефан, дякона, го убиха с камъни, защото така са наказвали поклонението на чужди богове в Израел. Само че Исус Христос не беше чуждия Бог, той беше техния. Техния Господ, техния Адонай, който те не познаха. Както и да е. И докато убиеха Стефан, Павел, тогава се казваше още Савел, пазеше дрехите на тези така святи хора, които са с любов, гняв, така го ликвидираха, му цепнаха главата. А той се молеше за тях и каза, виждам небесата отворени и Божия син стоящ отдясно на Бога, на силата, на величието. И они закрещяха и се закриха ушите и се втурнаха единодушно и го чупиха от бой с камъни. Той умря и каза, Господи Исусе, не им считай, той е грях. До той нито ги е мразил, нито той каза, те са толкова слепи, Господи, в тая своя ревност. Убиват в твоето име и не те познават, защото ако те познаха, нямаш да убиеш. Тя ми казват, братко, братко, прости ми, че съм те мразил. И Савел така беше много образован, четвъртия. При Гамалиил там, най-образовани, най-чете, най-всичко знае, има лаптоп, IBM Hewlett Packard вътре с i7, процесор бе, RAM памет, 12 коня, с каруцата и колесницата заминава към Солун, със специално писмо, сертификат, легитимация, с лазерен бластенен лъч и на Дарт Вейдър шапката, и вика, ще ги скъсам, че мръсни християнчета. Не са легитимирани от никой. Аз учих толкова много, а те ходят да проповядват. И са на мене чудеса става, аз говоря, нищо не става, ще ги скъсам от бой. Всичките в тъмница, зъбките ще им извадя. Ей, тук ще ги карам да се отричат, на колелото ще им чупя кокалите. Инквизицията от Демисти дошла. Точно тая криворазмерена ревност и завист. И човекоубийство. Бог не е човекоубиец. Той когато наказва определени народи, не може да се каже, че е човекоубиец, защото той е Господ, който дава живот и отнема живот. А ние сме човекоубийци, ако убием и друг, защото не сме му дали живот, нямаме право над него. Нито над собствения си. Ясно ли ви тази работа? И съответно, Павел тръгна с Дарт Вейдър, с всичките и там и на пътя към Солун. Исус Христос му се яви като светкавица и го събори от коня и му рече, Павле, какво правиш, бе? Е, нека, кой сте, господине, господи, ваше величество, паднах от коня на врат, от чамар на врат, от светкавица на врат. Грамотевици ма трясат, ма блъскат, кой сте, бе, господи? Той вика, аз съм Исус, който ти гониш. А той не гонеше лично Исус, той гонеше неговите хора. Християните. Е, такива простаците, идиотите, баби меците, дед ходят и проповядват. Нелегитимираните. Отиха и казваха, ако вярваш Господното име и в името на Исус Христос и се кръстиш във вода, ще се спасиш. Вярвам, айде кръщай се, спасяй се. Полага ръце,
изцелява се, изгонва демони, така нататък. Айде ги официалните, направете го това, излезте тук сред хората, направете тия работи, направете както вашия, в кавички, Господ Исус Христос правиш. Излезте ме, не правете те, което има нужда, ние сме отворили сервиза тук, да дойдат, тук ще ги оправим. Излезте сред хората, Исус ходеше и ги търсеше. Той не се считаше за някакъв голям да стои в някакво седалище, в някакъв араба конак и да му идват. И той само да се клати фесаите и да ви каже, е видим твоята работа. Стъпи и се лее и ще видим, една молитва ще напише някаква. Няма таки работа, той отиваше и ги търсеше. Той не се гносеше от, дори от най-долните слови на обществото. Наричаха го приятеля на бирниците и грешниците. Тебе официални Божи служители наричат ли те? Приятел на бирниците и грешници, или се гносиш от тях, а? Айде, По-защо не сме благословени? Еми как да сме благословени, като Божии служители не отидат да говорят словото на народа, се спаси на този езическия народ? Как ще стане тази работа? Прекъсвам, защото ми звънят. Тая част ще бъде насечена на много други неща. Но огъня продължава и огъня на Святия Дух ще изгори в корен на всяко нечестие, където и да е скрито. Амин.